Да не чуките с промоцията. Какво ще правим сега? Така, готови ли сме? Сега, скъпи гости, акцентирайте вниманието си. Обърнете се с гръб един към друг. Бълженците. Виждат ли всички гости? Точно така. Протягате си ръчичките нагоре. Кума ще ви даде погачата, вие само я хващате. Сега всички гости броиме до 3 и те чупят. 2. Чупи! Булка, я дигни да видим сега. Покажи, вижте, уважаеми гости. Иван, я дигни сега ти да видим. Иван. Я? Еми горе-долу за 2-3 дена сухо грана. Толкова. Добре, Иване, благодаря ти и на тебе, приятелю. Благодаря ти, благодаря ти. Кумовете сега ще разчупат, че да раздадат на гостите. А булката сега ще си хвърли букетчето. При мен има списък от 11 бъдещи булки. 11 бъдещи булки. И първото име е Габи. Не знам що така. Не да знам, тя... Имам такова и ми се пада. Тук има едно име Силвия, не знам коя е. А, ти ли си? Защото това и тръгне момчето. Габи, къде се криеш? Аз казах момичета, пък той има и 3 момчета. Сега да знам, те мъжете вече. Извинете, девойки, бихте ли се дръпнали от мъжки пол, кои сте? Не, ако беше Евгения Минчев, знаеш какво ще кажем? Боже, този е страхотен. Този е точно за мен. Дивчен съвянец и наш човек. Я да видим сега кои са бъдещи булки. Пак има мъж между тях. И то ме един. Абе, какво става днес? Аз казвам, жените и те, Боже, ние сме жени. Чакайте малко. Вече ще казвам дами и девойки. Момичета, приближете се малко, защото това е нисичък. Малко се... О, я погледнете, чакай. Пълна тишина. Погледнете, имаме една дама, която е близо 2 метра висока. Какво ще го правим това, момиче? Значи, булката каза така, няма да хвърля букета, докато момичетата от мъжки пол не се дръпнат. Момчета, айде да не се такова повечето, благодаря ви. Сега, уважаеми дами, приближете се още малко към булката, още малко се приближете. Дамата с червеното червеце, така, червената рокличка. Точно така. Погледнете на кои не им се жени. Отзад има едно русичко, гледайте го. Я излез напред и излез русата. Русата точно. Така. Габи, къде си? Габи, излез, че Наско чака да хванеш букетчето. Един момент, тук що разбирам от булката. Значи в другия салон, там където е Монтана и Сие, имало още 3, които се криели. Я да стават. Така ли? Я ги диги, влизе, трите. Ставай. Я бурлията го става. Ма до вечера студентски вет, имаш ли 1000 евро? Немаш. Дето викаше един мой приятел на гол, какво беше, че текло. Така. Абе, събрали сме се, приятели, сега да си хортуваме, така е. Момичета, още малко си приближете, още маличко, още малко, една идея. Габи, къде си? Габи, излез напред, ако обичаш. Габи, Наско каза да излезеш. Иначе си ходиш семейчка цял месец. Точно така. Айде, дами, сега протегнете си ръцете горе. Всички ръчички. 1, всички. 2, 3. Я да видя коя го обушва букетчето. Малкия.
че си жена, не, ще излезе име, бе. Дай, върни още веднъж. Още, моля ви се. Чакайте, бялата рогличка. Май, дамата с бялата... Нещо май не ти се жени на тебе, с бялата рогличка. Викаш точно балеска не е за мен, а? Мали... Айде, вика, беше се омъжва. Не дай, че има гости от Америка. Гледат хората. А в Клуш има още 5-6 момчета. Така, айде сега броиме до 3. 1. Монтана, брой. 2. Бихте ли дошли при мен, ако обичате? Дамата, която взе до гечето. Я да дойде Неви при мене. Неви, ела при мен. Аплодисменти, това е Неви. Айде, после кажете, че няма подставени неща. Това е сестрата на комата. Неви, пълна тишина. Неви, на колко си годинки, ако не е тайна? Малко е тайна. Малко е тайна, аз ще ви кажа колко е. 60! 20! 26! Нямате представа какви очи има. Мале майко. Лошо ми стана. Чак сега. Какво се смееш, бе? Това е сестра. Нищо, радва ми се! Така, сега, Неви, с гадже ли си? Да. Тук ли е? Да. Я, Чинчо, да дойде. Бурни аплодисменти, при мен ще дойде Галабин. Аплодисменти, Галабин кой е? Галабин Боевски. Чичо! Айде, Чинчо! Скъпи гости, това е Галабин, 184 см. Гаджето на Неви. Тежка категория! Сега ще чуете интересни неща. Готови ли сте да чуеме? Готови сте. Галабине, искаш ли да вземеш това красиво момиче за съпруга? Пълна тишина. Чухте ли? Галабин каза да. Дължи се, момче! Аз научавам много неща. Така, сега ще питам и нея. А ти искаш ли да го вземеш този хубав мъж? Не! Опа! Не се пресъждай! До година, коя година сме? 2012. Кой месец ще ни поканите на сватба? Февруари! 13! 6! Един момент. Сега кой месец сме? Август. 13 месеца. Кой прави? Януари! Как януари, бе? Септември! До година! Септември до година. Аплодисменти, септември до година ни караме сватба. Сега. И сега най-важният момент. Много моля камерата на Нова телевизия. Сега нека да кажем така. Горчиво за бъдещото семейство Такови. Горчиво! Горчиво! Благодаря ви семейство Такови, благодаря ви. Ма така става нещата. Друг път! Аз помислих, че ви Иван Русо. После ще вечериш. Който ще хвърли едно цветенце на бъдещите момчета младоженци. А те са 19 на брой. Гледат тук с червената, гледа. 11-та маса имало младоженци. И 9-та! Има и от Монтана или над тук. Всички, които не са женени, моля ви се. Айде, момчета. 11-та маса имало още 4-ма. Ма те па може да са били съжени, да ги знаеш. Ето ги, аплодисменти. Гледайте какви мъже, моля си. Баскетболния отбор излиза. 6 човека. Така. Момчета, искам честно да ви попитам нещо. Може ли? Били ли сте с жена до сега или не? Честно си кажете. Да. Има ли някой, който не е бил с жена? Само един. Извинявай за тебе, бърни аплодисменти ще има. Моля ти се. Ти пък си такава нежна. И бъргава. Добре, айде сега. Сега Иван Русо ще хвърли яден цвета. Готово ли ти, Иване? Червена розичка. Момчета, приближете се малко се приближете. С червената панелка, розовата панелка. Как беше? Пепел от рози. Я излез напред, ако обичаш. Ти, точно
точно ти. Къде се криеш отзад? Момчета, дигнете ръцете горе сега. Айде, мъжете. Момчета, дигнете си ръцете всички. Искам да видя люта битка за розата на Йоан. Айде сега. Готови ли сме? Жените брои до 3. 1, 2, 3! Я виж кой гушва за децето. Скъпи приятели, няма какво да го викам при мене. Искам да му пожелая поне скоро да бъде и с жена. Аплодисменти. Ай, Наско и ти ли бе? Наско, ела при мене, приятели. Чакай, при Наско розата, при другия зеленото, за закуска. Салатката. Насе, не, това не може да бъде. Погледне, аплодисменти, това е брата на Вулката. Ето го. Човека е крупие и вече е спестил около 1 милион. Виетнамски донги. Ти с гадже ли си поне? Не. Шегувам се. Не се шегува и Габи Ал при мене. Направо няма какво се шегува. Габи, това не е честно. Нема ли често, нема. Какво има? Имало корупция ли? Извинете, някой да е чул в хазарта да има корупция? Няма такова нещо. Направо си лъжа. Така, пълна тишина. Габи, взимаш ли го? Не. Тя просто не беше на себе си. Дай ми не, бързо. Разбира се, да. Тя каза да, ти? Да. Не бе! И какво ми остава на мен, освен да кажа горчиво за семейство Рукови? Още имаш 15 секунди. Целувай ме. Ще вземе да си я вземе. Благодаря ви, Рукови, благодаря ви много. Ето, станахме свидетели на 2 бъдещи млади семейства, които надявам се да ни поканат и на сватбите си. Надявам се. А сега? Сега пристигат гостите или си тръгват? Погледнете, уважаеми гости. Вижте булката. Тази картина била другарски шарж, казва се "Аз ли съм крупие" или... Да отправя още един поздрав към младоженците. Любов. Дордето пясъкът е пъл. Мални ходила. Дордето още с дивия си ропот. Човешката тълпа не е дошла. Дордето ни звездите, ни луната не са отворили над нас очи. Ела, любов! Ела със сонния топъл вятър, в който скрит сега те чакам аз. В една огромна бездна ще потънем. Лицата ни нощта ще украде. Безименна ще бъде любовта ни. Не дей ме пита, кой съм, откъде. Не ще ти кажа нищо. Аз съм тайна, каквато си и ти. Ти – любовта. И аз, и ти ще сме една безкрайност и продължение на любовта.